Здравейте! С това видео ще ви представя плагина на MrežaNet за автоматизирано управление на статусите на поръчките в WooCommerce електронни магазини в зависимост от статусите на пратките в информационните системи на куриерите Econt и Speedy. Основните функции на плагина са: плагина синхронизира статуса на поръчките в WooCommerce електронния магазин с статусите на пратките в информационните системи на Econt и Speedy. Автоматично проследява статусите на пратките, включително изпратени, намиращи се в офис за получаване, доставени или върнати пратки. Плагина дава възможност да се изпращат автоматични имейл съобщения до администратора и до клиентите на магазина при промяна на статусите на пратките в куриерските системи. Плагина може да генерира детайлни отчети за движението на пратките към поръчките и техния статус. Файла, който се генерира, е в Excel. Плагина записва всички събития, свързани с движението на пратките към поръчките. Плагина също събира информация за изплатените наложени платежи от куриерите към търговеца. WooCommerce плагина за управление на доставките е предназначен за търговци, които желаят да автоматизират логистиката, да оптимизират обработката на поръчките и да предоставят безупречно обслужване на клиентите си. Линк към продуктовата страница на плагина ще намерите в описанието на видеото.